Казвам се Костадин Илиев Варсаминов. Живея в град Сандански, в квартал Изгрев. 2012 година около обед дойдеха криминалните полицаи Васко Барутчиев и Венци Вангелов. Извикаха ме от вкъщи. Единият ме извика Барутчиев на междустълбищната площадка на долния етаж и ме пита дали притежавам наркотици, дали се занимавам с такива работи. Аз му отговорих, че не. Той ми каза: ела да отключиш колата, да направим обиск. Аз го попитах дали има разрешение от съдия или прокурор. Той ми каза, че не. Отключих им колата. Започна обиска на колата и ровиха много. Значи, и предупредих съпругата ми преди да почне обиска за това нещо, че имам проблеми с полицията, и имахме дигитален апарат, при което я предупредих, нали, че ако има такива случаи, обиски едно друго, да заснеме всичко. Тя се качи на терасата, на третия етаж, където живееме, включва апарата и заснема целият видеозапис, около 9 минути. Значи на 2 минути и 51 секунди на видеозапис се вижда много ясно. Преди това ме помоли Васко Барутчиев, опита да дръпне предната седалка, не можа. Аз я изместих. Той почна да рови под седалката, обаче не можа да... Ние гледахме всичко. Той издебна момента, когато не се вижда, когато не го гледаме ние. Бърка в джоба на якето си, от едната в другата ръка прехвърля черен пакет и го мушка под седалката. След това затваря вратата на Мерцедеса и в същия момент показва с пръст на колегата му Венци Вангелов да мине да рови. Също така Васко Барутчиев около 20 или 30 секунди ровеше под седалката, не намери нищо. Мина отзад, донагласи в този момент нали, подхвърлянето на наркотиците, които намират в последствие. И така, 17 и нещо, близо 18 грама амфетамини и канабис, направени в малки опаковки, в пакетчета, такива вакуумиращи, с притежание цел разпространение, само и само да ми е по-тежко обвинението. В районен съд ме задържаха 11 дни под стража. При положение, че извършват обиск без ръкавици, с голи ръце, без поемни лица също. Поемните лица ги извикаха 1 час след като намериха пакета с наркотиците. И полицаите от РУП Сандански настояваха и лъжесвидетелстваха на мярката, че е имало поемни лица. Обаче се установи от видеозаписа, че поемните лица липсват. И на базата на това нещо отпада обвинението срещу мене. По окръжен съд Благоевград съдията Красимир Рашинков ме освободи. Разпореди се да бъде незабавно освободен и да бъде повдигнато обвинение срещу полицаите, извършвали обиска 2012 година на лекия ми автомобил, да им бъде повдигнато обвинение за притежание на наркотични вещества. Баща ми е направил връзка с Георги Костов. Оттам баща ми занася видеозаписа. И Костов казва на баща ми, че е видял на 2 минути и 51 секунда как полицая Барутчиев подхвърля самите движения на ръцете, че се вижда, че има подхвърляне. Обаче казва Костов също, че ще остави работата да си свърши прокуратурата, какво ще се разпореди прокуратурата. Обаче прокуратурата така или иначе потули случая, мисля да заведат дело срещу полицаите, присъствали на обиска, на подхвърлянето. Те са действащи полицаи към момента. Продължават до ден днешен да си са на работа. Полицаи, които движат в града с по 18 грама наркотични вещества. И това сигурно не е единичен случай, който е подхвърлено на мене. Гаранция, че има и подхвърлено и на други хора.